искате да си купите прасето на Мегапарц, ще го откриете на Мегабитака. Само гърнето иска да го реже, кардана не. Бате, право ми беше писнало! Сега пак наново! Пак наново то ми пречи тук за вре в носа. Не сте, че ви помагам тук морално. Какво става, бе, прасе? Какво? Аз си имам дървен волан. Това не е напукано, а се казва патина. Да видим за какво говори прасето. Със сигурност знаете, че на Megaparts BG има части за какво ли не, от Tata Indica до S600, като и двата модела сме ги снимали в предишни видеа. Много често се разглобяват ялфички, ето го воланчето, прасето явно има актуална информация. Не ми трябва, но пък може да си купя нещо друго. Спирачният апарат ми задържаше, като проблема беше в накладката. Дюзи от 5-цилиндрово GTD, ще си поръчам маншон и едно стопче. Любо ги сваля отзад направо с платката. Наясно сте, че може да се поръча до офис на куриер, но новото е, че има възможност да отидете на място, да прегледате и да си вземете частите в една от базите на Megaparts от понеделник до събота. Така ще направя и аз. Megabitac.bg е новата платформа на Megaparts, която ви дава възможност безплатно да качвате неограничен брой обяви, свързани с автомобили или камиони. Примерно джанти, автохимия, аксесуари, голфове, дори обяви за работа. Хората тук си качват какво ли не. Фарове, съединители, инсталации, казанче за Fiesta ST. Аз ако нямам излишни части, кой да има? Наясно съм, но не се продава. Все пак благодаря ти, че ме светна за Мегабитака. Ще отскочим до Megaparts да си взема частите, че и без това колегите не съм ги виждал скоро. И сега какво правиме? Може би с малко повече лепило ще се залепи. От друга страна няма свидетели. Отваряй, бе! Ще те смачкам, разбираш ли? Излизай, бе! Добре, че го познавам това тъпо животно и знам на къде се е запътило. 100% отива при Любо да ми разглобят колата. Само че докопая ли тази свиня, това ще е края с нея. Нищо, така или иначе трябва да отидем до Megaparts да си взема частите, които съм поръчал. Добър ден! Добър! Имаме ни части за взимане. Какви части? Ами стоп и маншон за Alfa 156. За Alfa 156, добре, елате с мене да ви ги покажа. Ето това са вашите части. Едно стопче и един маншон. Може да ги погледнете и ако всичко е окей с тях, съответно да ги вземете. Ти ми ще ги взема. Добре, ела с мене. Ето ги, документчето, 50 лева общо са частите. С този документ пазите го за срок от 2 седмици, може да ги тествате и ако има нещо да ги върнете. Добре, по-важният въпрос е, виждал ли си една зелена Алфа с прасе в нея 156? Една кюстендилска комби. Същото, да. Да, разглобяват я в момента в поточната линия. Може да я видите, имате възможност да се пазарувате и от нея. Какво правиш, бе? Разглобявам колата! Ма как ще разглобяваш тази кола, има номера, не виждаш ли? Ама тук пише! Какво пише? Прасето, от прасето спешно!
Та кола не е за разглобяване, сега ще докараме една, която е крос вагон, това е спорт вагон. Има разлика. Вагон! Това е списъка на Любо. Разглобени са Audi A5, S-класа W221, BMW 730, Škoda Felicia, Peugeot 307, Lancia, Renault Kangoo, Peugeot Partner, A4 B6. Изкапаната свиня се е опитала да пробута и моята кола. Колата, която чакаме, е крос вагон и освен предното стъкло няма нищо друго общо с моята. Написали са си го с големи букви Q4. Има си задвижване и на задния мост. Тази вече е правилната алфа за поточната линия, която в момента е заета с още една 307, Еврован, Половер. Това даже не го знам какво е. Може да напишете долу в коментарите какво е според вас. Много 307 сме разглобили, като днешната е в шоурум състояние. Сами може да се убедите, освен че е чиста, не виждам протрито или износено. Някакво пенсионерско изпълнение с плюшен салон и дървени апликации. Волана няма захабено, със сигурност някой се е грижил за нея. Не си спомням да сме попадали на автоматик във видео. Предполагам, че с него се кара по-лесно като си пил. Под предния капак е спретнато, отвън няма дръскотина, доживяла е достойни старини, подобаващи за кола на годината от 2002, след малко ще бъде разглобена. Докато поточната линия е заета, нека разгледаме 156-ците. Но не си мислете, че съм простил на свинята. Не мога да се занимавам повече с нея, ще я снимам заедно с ненужните ми части и ще ги кача на Мегабитака. Аз частите лесно ги качих, но в коя категория да сложим свинята? Когато пишеш какво искаш да продадеш, автоматично ти излизат предложения за категория, само че на системата й е трудно да се справи с YouTube прасе. Ще го шипна като спирачки, за цена примерно 200 000. Всъщност по-добре 199 999, като сме отворени и за преговори. Плясвам му снимката, определя се като голф. Към описанието ще пропусна да споменавам, че ми открадна колата и се опита да ми я шитне на части. То си е добро прасе. Както написа една моя съученичка едно време в лексикона ми, ти си добър от една страна. Да речем, че е от Бургас. С няколко клика обявата е публикувана. Ако искате да си купите прасето на Мегапарц, ще го откриете на Мегабитака. А сега да се върнем към Алфа Събора. Този крос вагон не е никак лош, произвежда се до 2007 година, като на поточната линия се засичат със следващия модел 159. Тоест от Fiat си произвеждате довременно 156, така да е крос вагон, заедно с по-новия модел 159. Много искам да я покарам, но ще трябва да я пооправим, за да е в движение. 156 се появява през 1997 година и успява да извади Алфа Ромео от голямата финансова дупка, в която са затънали. След като Fiat придобива марката, се обръщат към тяхно доверено дизайнерско студио и правят квадратния дизайн на 155, който не е лош, но не е актуален през 90-те. Затова и модела се продава слабо. Поправят грешката си при 156. Този път дизайнерският екип е на Алфа и е оглавен от Валтер де Силва. Те се връщат към корените си и създават спортно-луксозен седан с линиите на купе, за който хората след това се редят на опашки. Само за няколко месеца са продадени над 100 000 бройки. Мнението на Чичо за Алфа 156 е следното. No arguments, please. It is the best looking car here. And it's the same story on the inside. I mean, look at the way they've hidden the silver dials away down at the end of pods. There's a wooden steering wheel. Whoever designed this car had Castrol R in his veins. He had a soul. He had passion. And then there's the handling. I mean, it's just stunning. And I love this car. I love it. I'm going to elope with it. По това време Golf 4 се гласи да стане кола на годината, но е изместен от Alfa 156. 6 години по-късно е нужно обновление, като фейслифта е доверен на самия Джорджето Джуджаро, сиреч бащата на Голфа. Промените не са големи, по мое мнение не изглежда зле, но не е по-добър от оригинала. Решетката е в бронята, а не виси от капака, фаровете са променени, броните също, има и разлика в стоповете. Q4 системата на Alfa използва 3 диференциала, отзад е с независимо окачване, което доста прилича на това в моделите на предно. И тук има 4 пръчки, само че са от плътно желязо. Докато при тези на предно, носачите са от нещо като профил за гипсокартон. В едно видео правихме бърнаут на втора, колата бе вързана за единия носач и се изкриви много лесно. Но това не е голф, направено е да е леко и да завива. Като стана въпрос за Q4, прес 2015 година Audi решава да използва наименованията Q2 и Q4 за техни модели, обаче малко позабравят, че правата се държат от Fiat. Следват договорки и съдебни дела,
Накрая от Audi си купуват авторските права. И друг път съм ви ги показвал тези дръжки, много са яки, класически от истински метал, а отзад Валтер де Силва ги е скрил в C колонките. По-късно работи в Volkswagen и там лекичко си прилага старите похвати. При първата генерация имаме опционален пакет с дървени апликации, включващи волан, топка на скоростния лост от истинско дърво и дървения в средната конзола от не особено истинско дърво. В него са вградени уред за горивото, часовник и температура на охлаждащата течност. Същото като при Ферари, само че подредени в различен ред. Недостатъка от цялата тая работа е, че са раздалечени от централния панел с километража и оборотомера, което пречи да виждаш всичко с един поглед. И все трябва да си въртиш главата наляво-надясно. В последната версия Cross-Wagon отново имаме бели циферблати, допълнени с хром. Мисля, че само при него има хром в интериора. Като вече няма опцията за дървени апликации в централната конзола, всички са с алуминиева повърхност, а самия панел е цялостно променен. При старата имаме 3 кранчета с 2 копчета, които вършат всичко. Между другото, този дизайн се използва и до днес. Докато при по-новите имаме врътки, дисплейчета и един куп копченца. Вярно е, че тази кола има повече екстри, като двузонов климатроник и подгрев на антифриза, но пак ако искаха, можеше да съберат всичко само в 3 елемента. Cross-Wagon си има и хроматично огледало с дисплейче и копченца, а отгоре имаме плафон, който се монтира и в Lamborghini Diablo. Такива в eBay вървят по $800. Сега е момента да си купите за 15 лева и да го шитнете на някой кълбоец. Тук горе има дисплей, не знам дали го виждате. Да, и собствениците на такива коли не могат да го видят, когато е силно слънцето. В него е изкаран борд компютъра. Това е борд компютъра на старата 156-ца. Цветна графика за отворени врати. Духалките не са на нормалното място, а са вдигнати на високо горе. Добре изглежда, проблема е, че не се усещат много, когато работят. Другото, което няма моята кола, е дълбок кожен салон. За сега. Кожените седалки са много удобни и здрави и мисля да си ги купя. Воланчето не е дървено, но пък има копченца. А моделите с роботизирана кутия имат и флапи педалчета. Cross-Wagon е толкова висок, че подкалника може да се събере прасе на 2 крака. Въпреки по-ниската гума, при мен едва влиза. Гледайте какво става отзад. Тук вече наистина е високо. След 2000-та година навлизат на пазара градските джипове и Алфа решават да наджипят 156-цата и да й сложат пластмасови кори за в гората. И при спортвагона влиза, ама настрани. Като стана въпрос за спортвагон, отзад на кожената штора си има гравиран надпис Спортвагон. Какво ли пише на Cross-Wagon? Багажника няма дръжка, а се отваря с дистанционно, което предполагам е било голямата работа през 1997 година. И нищо не пише. В началото са се произвеждали само седани, после за да стане по-практична колата правят и комбито, което може да събере цели 21 шарени кутии. Разбира се, дизайна е пред функцията и за да увеличат отвора за товарене са изрязали и тавана. Парче от тавана излиза заедно с задната врата. Удобно е за трупане на части. И преди съм ви споменавал, че 156 е автомобила с най-много магнезиеви части в серийно производство. При Cross-Wagon и джантите са от магнезии. Уплътненията на предните врати се късат, зимата ти духа и на магистралата става супер шумно. На Cross-Wagon са здрави и няма да ги откриете на Мегапарts, защото мисля да си ги взема назаем. Да речем, че се слага така. Днес определено е някакъв алфа празник. Пристигна двуврата 147-ца, утре чакаме и фейсова GTDM. Мотора е 1.9 клапана, тук всички уреди са събрани в средата като на нормална кола, проверка за нещо интересно, може би съкровището е в жабката. Лошото е, че бравата й е счупена. Хубавото обаче е, че имам точен инструмент за да я отворя. За съжаление нищо не са ни оставили. Ще я пробвам дали всичко е наред преди да бъде разглобена. Само че нещо ми станаха много алфа ключовете. Както виждате, и тази кола си работи нормално. Да се върнем към Cross-Wagon. Имаме известен проблем с отварянето на предния капак. 1.9 GTD 16 клапана, 150 конски сили. Запознах се с човека, от който взехме колата и искам да ви кажа, че е била поддържана много добре. Тук пише, че за ваша безопасност и ако не искате да ви отпадне гаранцията, трябва да използвате само оригинални авточасти. Забравили са само да напишат, че може да ги откриете на Megaparts BG. Гридичката, която държи кулера, е мръднала назад и подкалника опира в гумата.
Дай! Губи буст и така няма да може да я пробваме пълноценно. Чува се, че изпуска от някъде и ще трябва да намерим друг кулер. 4 бутални спирачни апарати с надпис Алфа Ромео. Мисля, че доста ще отиват на моята кола. Това е прословутото окачване, заради което алфите не ставали, защото много се чупело, но за него по-късно. Налага се да демонтирам някои пластмаски. Дай ми щангата. Просто тази щанга не е твоя, а е моя. Я си намери си друга. Абе, дай ми я за малко само. Абе, момче. Какво искаш да ми вземеш и тия седалки ли? Не. Как можеш да сложиш на ласка седалки от Алфа 156? Кулера не е пълен с масло, което е много добре. Дай големия чук, бе. Големия чук. Аз нямам гол. Мисля да взема назаем кулера от 147-цата. Тя вече е в напреднал стадий на разкомплектоване. Това вече е рая на Алфа Ромео. С трошлеци навсякъде и неограничен брой авточасти. Кулера е една идея по-малък, но мисля, че ще свърши работа. Лесно се подменя, когато колата е ударена. Ако беше с броня обаче, щеше да е голяма проблемация. Налягането на турбото вече отива на правилното място, остана само да се позакрепи бронята. Като нов нос е. Само че ако беше нов нос, надали щяха да оправят кулера. Ние не само го оправихме, а и подобрихме охлаждането с тази дупка. Колата е настроена да има сцепление дори и на хлъзгави повърхности и не обича да се врътка. Следващата стъпка е класическа. Не може да минем мега видео без да махнем гарнетата. Само че за първи път демонтираме гарнета на дизел. Обикновено не ги махам, защото дизела не вади интересни звуци, а и е доста тих заради турбината. Малко прилича на Майк Тайсън след тежък матч. Само гарнето иска да го реже. Кардана не. Добре. Еми... Ще го отвие. По-добре да го отвие. Сигурно като го отвие. Добре. Не, ако се отвие пак няма да Тук не мога го извадиш от това. Да. Значи трябва да маха тая. Не съм много сигурен, но мисля, че халогена на 156 е същия като на 159. Като връткаш едното колелце отзад, се врътка и другото, а когато ги врътнеш по-силно, зацепва и кардана. Може би и тези звуци си имат чар, но не е като петак на Либра. Досега човека си седеше вътре, но като видя камерата, реши да изскочи навън. Колата си работи много добре, нищо не свети по таблото и вози много стегнато и стабилно. Да пробваме как тръгва Q4 от място. Ако беше напредно, най-вероятно още щях да въртя гуми в прахта. 4x4 системите ги тестват на едни ролери, нямам време да направя ролери, но ще я тестваме на чакъла. Този учен отвън ще наблюдава случващото се отблизо, първо с включен тракшен контрол. Колата тръгва без особено голяма драма, но като усети много приплъзване, реже газта. За по-достоверни резултати ще пробваме и с изключен тракшен контрол. Уре здраво! Обаче не ще настрани, колкото и газ да раздавам, го изкарва на недозавиване. А с голфа не беше така. Но като си има предвид на каква настилка и давам газ, си остава управляема. Дори ръчната не може да й помогне да стане БНВ.
Да речем, че това беше презавиване. Оставям я на мира, след малко ще бъде разглобена, а аз ще си купя салона. Много, ама много 156-ти сме разглобили, но повечето колеги са изненадани, че има такава 4x4. Междувременно пристигна 4 врата А3 от последните за тази генерация. Не е зле отвътре, има си дълбоки платнени седалки без прокъсано. След малко ще я разгледаме по-подробно на поточната линия. Господине влоги. Сега ако обичаш, внимавай с кората много и щипките да са здрави. Ама гледай сега, каквото излезне. Кората ще излезне, надяваме се. И щипките ми трябва. Ма щипките в магазина, я какво ти казах вчера, че щипки са заминал? Ай сега на колко струва една щипка нова, бе? Че такива болтове. Да си имаш резервен. Имам си. Ще плачеш после, един ще остава тук, ще знам какво ще стане. С седалката внимателно. Бате, ма не са от мене, бе. Бате, право ми беше писнал, сега пак на ново. Пак на ново то ми пречи тук, за вре в носа. А тази камера ще я чупа, брат. Ка свети дискотеката, бай, гледай, тук джангара унгара. Не сте, че ви помагам тук морално. Айде, това нещо загубих от него. Ай, какво си загубил, бе? Са. Тинките се обаче моли да не ги пипаш. Аз ти си пипал парите, бе, вече ще стане скандал. Евроценти. След тая пари са. Пък е оплатението от тази страна. Заври ми още пълно там тази камера. Така изглежда 16-клапановия мотор без пластмасовия капак. Няма течове и така като гледам някой ще си купи глава с нови подгревни свещи. Механизма за чистачките също си работи, обикновено се прецакват контактите вътре и чистачките работят на пресекулки. Има си и някакъв маслен кулер, като нямам идея къде му отиват тръбите. Капачето на пасажирския airbag се измята и стои като отворено. Това обаче си е здраво и вече би трябвало да е качено на сайта. Колички с части вече пътуват към фотото. Под тия тръби в бачонката е въздушния филтър. За да го смениш трябва да демонтираш всичките тия глупости отгоре, а най-весело е, че в дупката зад мотора се намира алтернатора. Него за да го подмениш трябва да свалиш предния мост. Бате, то направо от те рива. Кой е? Ти! Що? Това само как мога да завираш на всеки къде, бате. Това е интересно. Не е интересно. Патрона е захванат за кормилния прът с болтове, които са с заоблена глава, за да им е по-трудно на недоброжелателите да ги свалят. Таблото излиза, часовници, модулчета, радиото и всичко под таблото е свалено. Ето е и магнезиевата рамка. За разлика от джантите, тя наистина е лекичка и отзад е почти оглозгана. Още една количка с части заминава към фотото. Докато хората си работят, нека проверим какво има в А3-ката. Любо каза, че му била странна и не бил виждал такова изпълнение. Светата дева на огъня. Ако го превеждам правилно, Господ има някаква странна ирония, защото тази кола е с запалена моторна инсталация. Но най-голямото чудо е, че стойката за чаши работи. Още една коричка е готова да бъде снимана и след което да си я взема. Обикновено се чупят копчетата и изпадат от панела, но този е здрав. Ето, щипки по него, каквото има, дръж. Клапанче за турбото, като се прецака колата не върви, но този ви гарантирам, че работеше. Щом почнаха и с стъклата, скоро ще се местим на подемника за двигатели. Това радиаторче има нагревател и подгрява антифриза, вратите си заминават. Обясних ви колко е хубава дръжката, само че като изсъхне смазката остава натисната. Влизаш си вътре, бравата не се затваря и в движение вратата може да ти се отвори. Демонтира се парктроника от задната броня, последните части се махат от купето, след което преминаваме напред. Моторния отсек се свалят разни аксесуари и ще се започне разкачането на двигателя с предния мост. В същото време отзад се разглобява задния мост. Сега е момента да пробвам дали моите джанти ще станат на спирачните апарати. Проблема е, че ако станат и ги взема, жена ми ще ме застреля. Но имам късмет, защото моята джанта е по-прибрана и ще трябват фланци. А ако си купя спирачки, фланци и втори комплект джанти за зимата, тогава жена ми не само ще ме убие, а след това и ще ме застреля за по-сигурно. Ако ви трябват, може да ги откриете на Megaparts.bg. Всъщност не може да ги откриете, защото се продадоха за 80 лева. За справка ето по колко вървят в интернет. После кажете, че цените на Megaparts не са най-добрите. Окачването отдолу има най-нормален носач като на Golf, само че и тук с тази вилица е хваната амортисьора.
До него върви шенкел, който е закачен с алуминиев носач с един шарнир. Носача в другия край има два тампона, дето като изсъхнат скърцат. Ако е здрав шарнира, може да си купиш нови тампони или просто да смажеш старите с нещо, което не разяжда гума. Това е голямата драма с алфа-окачването. Последните течности се изваждат, започват да свалят кардана, на съседната маса се разглобява мотора от 147-цата, алтернаторът трябва да се врътка само в едната посока, а на другата да пропуска. Ако се прецака, може да скъса пистовия ремък, а той да прецака ангренажа. Хубавото е, че този е сменен с чисто нов на Delphi и скоро ще може да го откриете и него на Megaparts.bg. Горния носач от 147-цата, който е здрав и най-вероятно е същия като на 156. Задния мост е готов да излезе, полуоски, носача също изглежда здрав, мотора е почти готов да напусне коша, работещ дебитомер за 150 коня GTD. Smaller teams that you mean for you to play and bring them down. So then you go in a defensive. Не знам с какво са боядисвани тези апарати и на колко километра е колата, но оригиналната боя си стои. Гърнето лично настоях да се качи на сайта, защото е с цели два пушека. Задният диференциал е отделен от моста, всички носачи са здрави и ще трябва да се демонтират и те. Мозък от 156 4x4. Вече сме на финала, мотора е изваден и ще бъде доразглобен. Коша е напълно оглозган и заминава да бъде рециклиран. Това е края на днешния алфа епизод. Разгледахме, покарахме и разглобихме една интересна кола. Също така не забравяйте и за прасето. Ако го искате или пък имате нещо за продаване, може да влезете на Мегабитак. Благодаря ви, че гледахте и до другия път. Megaparts – революцията в търговията с авточасти. Склад с над 10 милиона авточасти за над 16 000 модела автомобили. Всички детайли за автомобила събрани на едно място. Megaparts.bg – лидера на пазара.